Здравейте, приятели! Аз съм пак Исая. Днес ще правим клип за YouTube. Как ще гледаме страшни клипчета и как ще реагираме на страшни клипчета. Но първо да кажа, че абонирайте се за мене, ако искате още такива видеа, пишете долу в коментарите и харесайте видеото. Така, сега пишем. Така, да видим сега да се изберем. Добре, ще гледаме това. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Отново е петък и добре дошли в кратки страшни филми. Преди да започне на първо място искам да ви благодаря изключително много, че сте тук. Да ви се извиня изключително много за миналия петък. Поради някаква причина автоматично YouTube е дало 100 реклами на видеото. Може би защото аз изобщо не съм ги активирал или съм ги активирал, но не съм задал някакви... Няма значение това. Супер много се извинявам. Обикновено гледам между 20 минути, т.е. горе-долу на 20 минути да има по една реклама или изобщо да няма, тъй като пък по тези видеа често имат някакви проблеми с авторски права и не се монетизират, но безумно е просто това, което беше се случило миналата седмица. Аз го разбрах чак в понеделник. Да се извинявам много за тия реклами от миналата седмица. Но да, сега да ви кажа, правя това интро след като реално свърших гледането на кратките страшни филми. И повярвайте ми, тази вечер гледах много странни филми. Буквално имаше някакви отвратителни неща, някакви абсурдни работи. Сега ще седна да го монтирам и дори не знам кое точно да ви покажа и кое не, но всъщност не знам със сигурност кое да не ви покажа, но се колебая между някои да ви покажа. Почва да стават доста откачени нещата, които ми препоръчвате, това имам предвид. В смисъл, what the fuck. Но да, надявам се все пак да се придържаме към наистина страшни филмчета и които просто ни карат да се страхуваме, не ни отвръщават или са някакви супер гнусни, някакви... И така. Прекрасна вечер, прекрасен уикенд от мен и приятно гледане. Надявам се Даниел Гаджелов наистина филмчето да е страшно и всичко да е нормално в него. Защото всичко до момента е Where the fuck? Много странен начин да си оправи тази веждите. Защо не се беше качила на горния шкаф? Между другото, много дами в филмите така си сядат на шкафа в банята. Мили дами, които гледате това видео, вие седите ли на шкафа в банята? В смисъл, шкафа имам преди случая мивката или аз не знам. Чайте, че се разсейвам и не слушам, не чета какво си пишете. Не. Имате много по-зрелтаж. Тук се опитва да разправи порзи жестоки. Чай. На скрин door. Какво значи
На какъв екран вратата? Какво се случва? Това обаче продължава да се стои на мивката. Call has been forwarded to an automatic voice message. Добре, защо не вдигаш? Какво пишеш? What the fuck? Добре, а защо не вдига? Всеки случай кученцето е много яко. What? What you doing? Явно няма да е точно така. Devil's Door. Това ли е новата мета? Аз като бях малък беше Bloody Mary. Ще рисуваме ли врата? На прозореца. Да, смисъл на огледалото, аз па на прозореца. Как ще нарисуваме тази врата сега? Така не си ли прецакваме червилото много? Аз така окам се едно, аз си имам червило и си го прецаках. Прецаках си червилото, брат. Много тъпо. Това дръжката ли е? Да. Това беше добро. Пиши му, настрах се. А той вижте какво има зад него на снимката. My mom. О. Плевай, бай. Айде плевай го преди нас. А тя има някакво червило по окото. Оу, шит. О, тя е някаква друга от другата страна. О, брат, това е добро. Това е много добро. Тя не може да излезе на тук. За момент. Где да блъскаш? О, шит, за тебе мацка! Devil's Door. Това ли беше? Да. Това беше много добро. Такива искам. А не някакви нечувани, бате. Приготви още един чифт гащи. Мартине, приготвям.
Силно разчитам на вас. Клоуван. Не сме го гледали, май това. Бахраини. Това ще да е нещо арабско, да. 1986 съм роден аз. Вие кога сте родени? Тоест това най-вероятно ще е някакво чудовище от приказките. Арабските приказки. Има ли вода тук? Стрисаме се нещо. Не е добре пъти. Много бързо стана тъмно. Той си кара с един фар. Нещо отзад ще се появи, нали? Добре, явно нещо отпред се появи. До него нещо се появи. Някакво сияние ли беше това? Какво беше? Никакво сияние, някаква спирка. Салам алейкум. Алейкум салам. هذه المحطة ما تشتغل المحطة دي ما تشتغل تبينا اوصلك قدام اقرب محطة قريب من الدير تفضلي تعالي Маняк явно това е нещо, което правиш не е много правилно. Тя е някаква баба ти, Елена. Защо така се движи, бе, банът? А той дори не поглежда към... А то всъщност... Те не трябва да ги гледат, май, да. Те си имат такъв... Да. Явно не трябваше май да се гледа. И нека не бяхме в дома нещо. Интересно. شو قاعدة انت في هالليل في هالمكان؟ ما حولك احد، مكان يخوف، ما حد، هاي محطة ما تشتغل. الله يهداك بس ما تخافين على روحك انتي. Това някакъв камък ли? Какво е това? مسامحها. Тя е някакво животно, брат. Видяхте ли кръка? Тя има някакъв... Някакво копито имаше. Аз те право стръхнах. ايش فيها الراديو؟ برجع يشتغل بروحه. خلنا حطها. Той не би сега да вземе да погледне без диск. اي طول عليه. Или докато гледа радиото, нещо ще стане. Тя не... Ето го копитото, маняк. Какво е това, братле? Излизи от тази кола, бе, маняк. Излизи из 200. Oh shit!
хора, буквално 3 хич не ме стресна, но направо не го очаквах. Буквално не го очаквах, хора. Не знам защо те не се плаша, но сякаш за мен хич не са страшните скрипчета. Но извинете, че прекъснах клипа. Нека насладете се на клипчето до края и после ще спирам клипа. Той е чал довиждане мерсаж. Явно това е в техните приказки някакво чудовище. Шей. В това също от Crypt TV. Дано да е яко. В 98. Аз завърших началното училище 2000. Can you believe it's been 20 years? It smells the same. Oh my god, it literally does. You're really embracing the whole nostalgia thing. I thought you'd be wearing yours. You said we should wear them in your email. What email? Oh. Hi, welcome. It's great to see so many old faces here. Is that Blobby? She's lost weight. I heard she was in rehab for self-harm. Sharing stories and picking up where we left off. Woo! Go Blobby! So funny. So isn't it true a kid committed suicide here or something? Yeah, Да. Shelley Carter. She was a hockey scholarship student. She hung herself on our graduation day, which was nice of her. I need to go to the bathroom. Нещо явно ще се случи тук. Като отидеш, ще е духа на Шели. Ще я нападне мацката. Кенефа не работи обаче. Silent Shelley. You gonna say anything? Do you ever talk? Been hiding again? О, Do you ever speak? Go on. те са направили някакви гаузи. Gonna talk now? Тя може би заради това се самоубила. Оли, те са я убили. Те са я убили, брат, и са го направили все едно се обесила. Оу, шит. Мацка, време е ти да се бесиш. Сега няма да мога да излезем, примерно, нали? Сигурен бях. Това точно е Кенеф ли? Оу, шит. С какво държи? О, какво е това, бе, бат? Не на значение какво е, но... Това беше някаква страшна бруталия. Той ми дава вторият и ми препоръчва първо него да гледам.
Too Bird. Това е. А що се казва тук Too Bird, а тук е Two Birds? Питам само. О, някакъв обриш ли имаме, Мацка? Jesus, you scared the shit out of me. Фу! И аз малко се стрес. О! А ти що толкова много се приличаха също? Аз тръгна да се почесвам и тази се появи и направо викам what? И изчезна. Те не си се приличат. Не много, но се приличат. Какво е това на прозореца? Някакво свещ. О, някакво пиле. Някакво пиле се размаза. Инвазията на пилетата. О! Кръв? Естествено. Със сигурно ще има още един удар. Ма нещо по-голямо. Не. Някакви вървчета. Превърза ли си ръката? Добре, превързва си ръката. Кой идва? Тя поне с някакъв нож. Нощта на мюзикалите. Най-успешната музикална... Обаче доста съмнително се отвори тази вратица. Имаме някакво мазенце. Мацка, взими си обратно ножа. Защото тук нещата едва ли ще са прекрасни. О? You down here? Не. Светни някакъв лампундер. Eve? Тук нещата ще са какво има по тия чершафи. О, не. Eve? Върни се обратно за сетъра, Мацка. Нощчето. Нощчето и автоматчето и картечница в джоба и базука и танк. Тя яде. Кажи ми, че яде връбчета, брат. Кажи ми, че яде някакви връбчета. Това е нейната приятелка. А тази коя е тогава? Аз ти казах, извади автомат. What are you doing? Eve? I already lit the pilot light. Oh shit. Кой ти си се зашил с устата? Да, бе. Всичко направо се изключва и свършва. Мацка, затова е винаги важно да имаш в себе си. Оу, шит, какви с тия ръки, бе? Добре, бе.
Тя беше защита устата, но тя можеше да си движи устните, защото имаше някакви... Бате, сега беше взела ножа. Като се развъртя... Като взема да се развърта наляво надясно и ще има клъц. Сега ще застане точно пред физиономията й. И направо забиваш с ножа. Мръсни свингстери ще ми се разхождат и с мазето. О, сега като светне. Някой от следващите пъти ще светне. Уоо. Хора, надявам се да ви харесва видеото. Аз ще спирам, защото мисля да направя друг клип с една игра. И за това дано да ви харесва видеото. Абонирайте се за мен, за да гледате още видеа. И харесайте видеото. Чао от мен.